И какво става, хора? Аз съм Дени Геймс БГ и както виждате, разбрах как се прави това. Условията са да... Това е giveaway. И giveaway ще е на реклама. На какво друго. Така. Трябва да харесате видеото, да се абонирате и да коментирате. Само това и да, просто го направете и ще получите реклама. Да. Другото, рекламите ще са две. Ще правя две реклами и да. Абонирайте се. Харесайте клипът този. И коментирайте. И да. Гивоят, който ще е на 5 на 6. До 6 ще е на 6 ще направя гивоейта. Да, гивоейт пък. Окей, гивоея. Добре, ще му говоря. Добре, се чао.